В момента документирам последната вечер от Доспад 2010 година. тази годишния голям вояж на Доспад. Тук се правят едни тънки мезета за скарата, която в момента се подготвя. Я да видим баба ти какви работи прави. Да, точно със слонина. Я Прави пържоли. хвърли малко усмивка. Виж какви чудеса са правили. Знаеш, ако остава за шишчетата малко, тя сега направи. Дядо Иване, оня да Кажи. помниш кога гледахме снимките в караваната. Да. И като гледахме те, къде бяхме, като сме малки, и викам, оле, сигурно сега като гледаме клиповете от Доспад тук и след някоя друга година, викам, Да. ще се струва, че сме много малки. Някакво черно кученце да разхожда отсреща. Това домашно. Ето къде снимаме залива, където нас лови и Жор голямите каракуди. А днес татко се радва, че е хванал една атанаска. Я да им се да снимаме подготовката на скарата. Ето и огъня, и дървата. За тази вечер сме заредени. Много даже. Да, Много. е спряло и да пуши. Иване, и пушилката е спряла.